Тигана трябва да е загрят и да има малко мазнина. В нашия край се готвеше много със свинска маса. Олиото в миналото се използваше много рядко. Във всяка къща имаше прасе. През зимата сланината се отопява, реже се на малки парченца и се топи маса. Така че се готвеше предимно с масло. Сега ще готвим с олио. В добре загретия тиган изсипвам сместа и изсипваме сместа в тигана. Тигана, в който готвя в момента, е много стар. Имаме го вкъщи, аз така го помня. Някъде, аз съм на 66, не си крия годините, тигана е по-възрастен от мен, по-стар от мен. Обаче до сега ни е служило много вярно и затова използвам него. Сега я обръщаме да се запече от другата страна и кайганата е готова. Понеже през зимата в всяка къща гори печка и през зимата баба правеше кайганата печена в черната тава, в която печеше хляб. Тогава слагаше повече яйца, повече брашно, вече както казах на лъжица брашно едно яйце и я правеше печена и беше също много хубава. Едно време, когато се роди бебе, е имало в нашото село традицията да се прави кайгана и да се носи на родилката. Дали е посипана с захар или с мед, но такава традиция е имало. Сега изваждаме я и е готова. Който иска, я еде с сирене, който иска с мед, а който иска и се я поръсва с захар. А ето как изглежда печената кайгана. Разбира се, тя има е по... Когато се извади, е малко по-бухнала, но сега, понеже е поистинала леко, изглежда по този начин. Но това също е тава автентична. Тавата е от моята баба. И сега мога да ви пожелая приятен апетит с едно от популярните, много обичани, вкусни ястия на моето родно село. Това е част от вкуса на България. Ти не дей, Любе, минава покрай нашите портички. Ти не дей, Любе, минава покрай нашите портички. Трънка, сливка, гогинка, бю-бю, бяла калинка. При нас в Бяла река имаме много хубав обичай. Посрещаме гостите си с едно традиционно местно ястие – оризато. Оризатото се прави от пиле или от кокошка. Сварява се кокошката. И понеже по-рано във всеки двор имаше пилета, кокошки, от дреболийките, от шийката, от главата и от краката се прави чорба. Тук така се я наричаме. А пилето сварено, след като се свари, се намазва с свинска мас, посолява се с червен пипер и от бульона се отделя една част и се прави оризато. Оризатото е с малко лук. Баба слагаше малко лук на оризато, една главичка лук. Запържи се лука, след това ориза, измит и той се запържи. Налива се бульона. Сега аз меря, но моята баба го правеше на око и винаги изставаше. Винаги беше сполучлив. И нарязва чубрица на супата, реже магданоз и малко джоджан. Като на джоджана е популярен джоджана навсякъде, обаче в нашото село му казват гизюм. В Бяла река джоджана е гизюм. И с черпипер. Пилето се слага по средата в тавата, прави се дърпана баница и пита. И това беше традиционното да посрещнем гости. Сега ще сготвя лученка. В Бяла река лученката има два вида. Единият се прави рано през пролетта, когато има зелен лук,
а другата през лятото, когато лука вече е зрял, обаче има достатъчно зелени чушки и домати. Сега е сезона на чушките и на доматите, затова започвам с лятната лученка. Най-напред трябва да нарежем лук на филийки. Лука беше от нашите градини, но тая година лука не стана, затова лука е купен, за разлика от всичко останало. Чушките, доматите, магданоза вече са наши, но този е купен. А купения, ето, че трябва да му отделим малко повече време, за да го почистим. Това се казва лученка. Ако трябва да съм точна, лучанка. Саса, макар че ако трябва да, като го пиша, го пиша лученка, но иначе старите хора го казваха лучанка. При нас в нашата кухня се използват доста подправки. Магданоз, джоджен, целина, парус също и разбира се чер пипер. Без него не може. Но в тази лятна манджа, която в момента правя, се слага накрая само магданоз. Не, може би да се сложи и целина, но това е. След като се сгорещи мазината, се слага лука, след това пиперките, чушките. Това ядене се яде топло, но може да се яде и студено. Хубаво е и топло, и студено. Обикновено се готви, понеже е бързо, връщат се хората от работа, от къра, сготви го домакинята и е готово. По нашия край, по-рано във всяка къща се гледаше прасе. През зимата тая манджа не се правеше. През зимата, през пролетта вече имаше от свинското месо и тогава се готвеха други неща. Сега лука трябва да се поизпържи, да стане леко прозрачен. Лука вече е изпържен, сега прибавяме чушките. Сега чушките се поизпържиха, слагаме малко червен пипер. Доматите, които са нарязани на дребно, но не на много дребно. Казва се лученка, защото може би се нарязва повече зрял лук на филийки. А сега се налива малко вода. Трябва да посолим. Да оставим малко да поври. И след като вече е готова, съвсем малко брашно се ръсва и се слага нарязания магданоз наситно. Готово е и яденето обикновено
в нашата къща беше със сирене. И ето е готовата лученка. Едно бързо, вкусно, прекрасно ястие от нашата България и по-конкретно от Бяла река.